Госпожо Сарандева, това, което исках да предложа на Общинския съвет е същия бюджет, който предлага госпожа Малева, да бъде използван така, както искат младите учители. А именно, ще ви зачета резултатите, които си записах след разговор именно с млади учители. Какво казват те? Нужно ни е приобщаване от учебната скамейка към практиката. Нужно ни е подпомагане с методика, подготовка, каквато често липсва от университетите. Нужни са ни зачисляване на наставници, старши учители, което е задължение, между другото, но често няма такива. Нужно ни е време и помощ при подготовка на уроци, намаляване на документацията при изнесени уроци и екскурзии, квалификационни курсове. Малко, казват, са обученията, които не са формални, а са изпълнени с съдържание. Какво ми направи впечатление? Това не противоречи обаче на... Принципно не. Противопоставянето на млади срещу опитни е повод за ежедневна пречка в работния климат, казват те, където колективът трябва да работи за обща цел. 2 години са много малко, за да се докаже устойчиво личностно развитие. Младите хора казват, имаме нужда от подкрепа, за да ставаме по-добри учители и да работим с лекота, а не от плик с пари в джоба.